Едно. Какво става всички? Аз съм Дай Никол. Това няма нищо общо с като име на все едно. Тук сме в нямам идея кой е сервер. Being server input does 2 respawn. Тук ще го почетох и снимаме с Алекс. Кажи здрасти. Абсолютно също. Влезнах в двойка. My God, супалит, кила, кепъл коп. Ето с грамалното име. Има някой отгоре. Fuck me. Има някой отгоре, бе. Сигурен съм. Абсолютно си. Ти как спиш, же? Crazy Clear си, верно. Бате, къде са всички, бе? Може би извън базата. ОМГ, флашките имат трейл. ОМГ, флашките имат... What the fuck? Седно. MTF баг. Аз съм в базата им, братле. Да, на мен е сиво, братле. Синьо. Сиво. Копале. Аз съм в базата им. Курва. Майка ви дева. Как няма ги убия, бе? Що всички са невидими? Бом, хедшот, АВП, мултикил. Това е power up. Чей да ви е дали аз съм. Какво виде? Какво видя, бе? Спо. Що му викаш магиосни? Устата. Как няма го убия, бе? То наш. Затова не го убих. Нищо чудно, вата. Нека Speed Hacker тук ще го махнаха. Speed Hack го махнаха. Това ти ли си, бе, Алекс? Де те стрелям? И аз. Аре, чакай, бе. Май терориста, бе. Сега ще го изнасиля с АВП. Няма го. Че, бе? Къде отидете? О, мамо! Изнасилиха ме в гръб. Изнасилиха ме в гръб. Не го... Нищо чудно. Че го плана от некъде, братле, ще го направя нищо. Къде е това, бе? Това ли е той? Не е той. Майко. Да, виждам го, не бие само хето. Просто теб те бие най-много. Устата. Бама, бе. И се скри бате в дима. Устата. Някой хвърли флашка. Алекс, пай се оттам. Това не си ти добре. Какво става тука, лати? Не мога да се види какво. И аз имам по толкова. Чей, какво става тука? Фостата! Убих некъв с нож. Баста пак. Да. Има ли някой тук? Извинете. Ехо. Фостата. Аз не го виждам, то не видим. Бате, аз го видях, че кемпи, братле, само дойдох до него и нож, в устата. Кенеш. Сега нека с друго убийство. Баси балъка, братле. Да, точно това булдозера. Ето го, и аз го виждам колко е прозрачен. Да, ти ебам, майка. И трябва да спра да ги налез с АВП да правя. Аз бях с АВП. Ти не видя ли колко пъти ги убих с АВП? 3. Целих го леко през стената и му взех 10 демидж. Курва! Как ми мина отзаде. Аре, минем единици. Аз ще мина единици.
По-добре е ресетна, аз че резултата ми на ме кефи. Сабе, пели си, бе. Сабе, пели си, бе. Биш чудно. Пели си, бе. Трае, бе. Какъв е то, бе, бата? Не видим ли си къси, пустата, мадата, хакуна матата, не знам. Какъв е вашия, бе, що не видим? Алекс, къде си? Флашнах ли те? Нека флашна ли те са? Добре. Ами сега. Ете, виждам те. Това си ти, нали? Дете... Да, бе, не си. Махай дигла, бе, смешен. Аз сега ще изнасиля с нож. В устата. Ете. Букук. Да. Две кръвните. Много интересно, дами и господа. Алекс, какъв ти е новия хак? Шигън се. Ех, Мауриньо. Махай хака, Мауриньо. Остата. Да, бе, бас човека. Що не видим, бе, бате? Аз и като не видим, не мога го стрелям. Това някакъв спаун протекшен или какво? Сигурно. Да, майче, това стои, че спаун протекшен. Нашия силен, бе, какво искаш, той е хак. Остата. Е, точно отстрани ти бях. Отстрани. Не кой знае какво. Покажи се. Кай си? В базата ви. Поредния спид хак. Може. Дай коста тук. Мамо. Букук. Пут. Устата. Не знам. Сега ти игра с най-доброто оръжие, братле. Може ли познаеш? Може ли познаеш кое оръжие ти игра? Курва. Букук. Кучка, кучка, кемпер, путка, майка. Да, нямаш спидхак, въобще нямаш спидхак. Луф е със спидхак, братле. Вашия е със спидхак, де бе тук. Е, това беше. My God, супалит, кила, кепо. YouTube, дай Никол, що? Дай Никол. И ти ли сняжа? Добре. Значи Сави игра с най-доброто оръжие на света. Каза се Вамаза. Какво ти е? Как ще изхвърля като си сървъра? Горкия, лад, сега ще ги изнасиля двамата с нож. Те не ме виждат. Копале. Путка. Единия бат е мъртъв. Да. Копале изнасилих единия с нож, бате, другия го изнасили някакъв Вергилий.